Започват веднага с взема всички документи. Има документи, всички започват. Не доме, че съм тук. Не пия клиент, съм тук на парка. Добре. Да не поема ангажимент, който не съм сигурен чисто административно дали мога да го изпълня. Защото аз като обещавам нещо, те си го търсят като наследство и се отзовахме днеска тук. Не? Така че да го проверим и тогава да ви кажа. Сега за кариерите съм ви обещал и късен. Много ви трайно. Повече няма да се скъпите, кога ще започне строежа на българска армия.